нашото заляне. Предаваме на живо от ледена парзалка Младост. Много се радваме, че сме гости точно на рождения ден на Пиано бар Джаки. Много ви благодарим пък, че сте тук сега да видите нашите опити да караме клинки. Светлио. Много благодарим за поканата. Светлио прави троенто лук и такова, обаче сега се притеснява от операторката. Да, иначе с удоволствие ще направя това. Да, прави ми поддръжка като мръсни танци, тая дето е във въздуха, също нали се притеснявам. В момента Просто ще го видите това в предстоящото ни видео. Сега е мейкинг. Айде се опитва да ме изтезавам. Абонирайте се за канала на Джаки в Instagram и Facebook. Facebook, VBOX, VBOX 7. VBOX 7. Що ми го подаваш като не работи? Това се казва така. Пиано бар Джаки. Честит рожден ден. Четвърти. Браво, много силно. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Пиано бар Джаки. Спирай! Обърни се! Ние не сме дует експоз, ние сме Бивас и Бътхед. Бътхед съм аз.